Здравейте! В това видео искам да обърна внимание колко е важна точната оферта още в самото начало при възлагане на услуга. На всеки от нас в един момент му се е налагало да прави ремонт на банята или познава човек, който е правил ремонт и му се е оплаквал, нали? Нека ви поставя в подобна ситуация. Представете си, че решавате да направите ремонт на банята си. Откривате майстор, който ви уверява, че има опит и ще направи всичко по най-добрия начин. Питате го за цената и той казва: ще се разберем някъде около 2000 лева. Ще уточним хода на работата, няма страшно. Питате го и за срока. Отговорът е: спокойно, няма да отнеме повече от една седмица. Аз имам толкова много опит. Въз основа на това, вие се съгласявате и започва работа по банята. По време на ремонта обаче майсторът установява, че плочките, които сте избрали, изискват специален фугин. Тръбите са стари и трябва да се подменят, а и подът се нуждае от нова хидроизолация. Така цената постепенно скача двойно, от 2 на 4000 лева. Налага ви се да намерите допълнителни средства. После се оказва, че майсторът не е предвидил, че изравняването на стените след къртенето ще отнеме повече време или че допълнителните материали, които сте избрали, ще се забавят при доставката. А хидроизолацията пък трябва да се изчака да изсъхне, преди да се продължи с основната работа. И така, ремонтът, който трябваше да отнеме една седмица, вече продължава 2 седмици, а той все още е по средата и вие сте без достъп до банята. И тъй като първоначално не ви е даден подробен план и оферта, започвате да се чудите дали всички тези допълнителни разходи и време са основателни. Какво излиза? Вие се доверявате на майстор с опит, но в същото време се чувствате несигурни и дори измамени. Накрая майсторът приключва ремонта, но установявате, че някои детайли не са направени. Например, не е монтиран бойлерът и параванът на душкабината също. Оказва се, че това изобщо не сте го договорили с майстора. Да, банята е завършена, но не е до степента, на която сте очаквали. Нека сега разгледаме и семейната динамика вкъщи. Вашата съпруга е принудена да се къпе у съседите вече цяла седмица. Отначало това й беше неудобно. Мрънкаше, сега започва да й харесва. Съседите са дружелюбни, банята им е просторна, а ароматите от кухнята им са като от ресторант. Жена ми дори започва да се шегува, че може да се премести при комшиите. Децата ви пък се къпят у баба и дядо, които постоянно недоволстват и питат кога вече ще приключи този ремонт, защото децата изпочупиха всички стъклени красоти от тях. Да, всички в семейството са намерили някаква алтернатива и сякаш са ви оставили сам да се справяте с проблема. И вие оставате с едно нарастващо напрежение да балансирате между семейството, работата и майстора, който постоянно ви обяснява защо не е предвидил определени детайли. Чувствате се изолиран, изнервен и, да си го кажем, малко виновен. И така да обобщя, след един месец ремонтът е приключен, но резултатът е повече разходи, забавяне, стрес и семейно напрежение. След този случай, вероятно ще се замислите дали бихте се обърнали отново към същия майстор. А всъщност проблемът не е в майстора. Проблемът е липсата на предварителна, точна и ясна оферта, както и опис на какво точно включва тя. Именно липсата на точна оферта е довело до този краен резултат. Същия сценарий може да се случи, когато решите да поръчвате превод на текстове без точна оферта. Ето някои от проблемите, до които може да доведе такъв подобен сценарий, но при поръчка за превод на уебсайт. Ще започна с непланираните разходи.
Обикновено се оферира въз основа на текстовете в doc файл, които са само основните текстове на сайта. Но в процеса на работа се оказва, че трябва да се приведат и други елементи, като метазаглавия, описания, изображения, което води до увеличаване на разходите. Резултатът за клиента е, че трябва да излезе извън предварително заложения бюджет, което може да му наруши финансовите планове. Публикуването на превода на уебсайт се забавя, защото преводът се оказва по-обемен от първоначалното оцененото, а това води до изместване на срока за стартиране на нов продукт или изобщо цялостната рекламна кампания. Така клиентът може да пропусне важни бизнес възможности, ако сайтът не бъде готов на време. Добре е от самото начало да се заложи време за допълнителни корекции и уточнения, които няма как да се предвидят в самото начало. Ако не се направи това, клиентът ще се сблъска с допълнителна административна работа, комуникация, уточнения, които отнемат време и усилия. Неясно изчислените разходи в началото водят до изразходване на повече средства за преводи, дори понякога повече отколкото за маркетинг или за SEO оптимизация. С други думи, клиентът няма да може да планира разходите си и може да бъде принуден да прави компромиси с други части на проекта. Едно от решенията на противодействие на увеличените разходи е всъщност отрязване на някои части от сайта за превод. Резултатът е, че въпреки че многоезичният сайт е активен, някои раздели остават само на оригиналния език. В тази ситуация клиентът трябва да вземе трудно решение, кои точно части от уебсайта да останат непреведени. И ако важни части останат непреведени, това може да доведе и да създаде до изкривено потребителско изживяване, съответно да отблъсне посетителите. Ако липсва в първоначална точна оферта и има промяна в крайната й цена, клиентът няма да може да разбере защо се е наложило да плати повече от първоначално обявеното. Неточната оферта оставя впечатление за непрозрачност и клиентът се чувства несигурен дали плаща наистина реалната цена. В стремежа си да бъдат конкурентни, някои колеги предлагат превод без редактиране. Уебсайтът изглежда преведен, но липсва консистентност, постоянство в превода на ключовите думи, а на места дори текстовете не са локализирани, което в крайна сметка обърква и отблъсква целевата аудитория. Без ясна оферта клиентът няма как да е сигурен дали агенцията е предвидила нуждите на проекта и дали качеството ще отговаря на очакванията. А постоянните уточнения относно превода забавят напредъка на целия проект. Клиентът е принуден да отделя допълнително време за кореспонденция и договаряне на детайли, което отвлича фокуса му от други важни задачи. Ако в обема за превод не са включени елементите за търсачките пък, посетителите на сайта е възможно да срещнат текстове на различни езици, което изглежда непрофесионално. Ако части от уебсайта са с грешки или липсващ превод, потенциалните купувачи могат да получат лошо първо впечатление и да не се върнат втори път. И в крайна сметка всичко това ще доведе клиентът да не се обърне повече към същата агенция за бъдещи проекти и дори да споделя негативното си мнение с други предприемачи. Липсата на яснота и точност в офертата кара клиента да се чувства несигурен относно компетентността на агенцията. За да съм сигурен, че клиентите на агенция за преводи Alltrans няма да бъдат подложени на всичко това, аз разработих специализиран метод за превод на вебсайтове, който първо предоставя точна оферта от самото начало, без неприятни изненади и с пълен контрол върху проекта. Второ, елиминира ръчното копиране и поставяне на текста чрез автоматизиране. Трето, осигурява последователност и точност в превода на специфични за бизнеса на клиента ключови думи и фрази между отделните страници. И четвърто, гарантира запазване на дизайна след качване на преводите, като избягва проблеми с различни по дължина текстове или с счупен код. Едно от основните предимства на този метод е, че предоставяме точна оферта в рамките на 24 часа.
Ние се ангажираме с срока и цената, посочени в офертата, като гарантираме, че обемът и стойността на достъпния текст няма да бъде променен. Това ви дава увереност и възможност клиентът да планира бюджет си без притеснения от неочаквани разходи. Нека сега дефинирам какво е точно оферта. Точната оферта ясно посочва обемът за превод, типа услуга и какво включва, единичната цена, крайната цена и срока за изпълнение. Точната оферта осигурява прозрачност и предвидимост за клиента. Но как всъщност Alltrans предоставя точна оферта и как се гарантира тази точност? За да направим точна оферта, ние сме разработили собствен код, който анализира всяка една от страниците на вебсайта на клиента. Текстът на всяка страница се гледа както от гледна точка на потребител, т.е. видимия текст, така и от гледна точка на търсещите машини като Google, т.е. SEO елементите като заглавие и описание на страницата. Освен това, текстовете на отделните страници се сравняват и анализират дали има повтарящи се текстове в тях. По време на този анализ също се установява на каква система е изграден вебсайтът. От това реално зависят стъпките за изваждане и обратно наливане на текстовете. Накрая, след като имаме цялата тази информация, описваме всяка една от стъпките, които ще извършим за конкретния вебсайт. Ще споделя 5 неща, които правят нашия метод уникален. Първо, нашето основно конкурентно предимство е скоростта на анализа. Благодарение на специално разработения код, базиран на нашия дългогодишен опит, можем да анализираме целия вебсайт в рамките на 24 часа от запитването. За сравнение, подобен наръчен анализ отнема между 1 до 5 работни дни, което значително забавя процеса и увеличава риска от грешки. Второ, нашия метод намира всяка една страница, която е свободно достъпна за потребителите в интернет. Описание на услуги, продукти, страницата за нас, историята на компанията, блог статиите от тази или по-минали години, секцията с новини, както и информацията дори и за екипа. Този изчерпателен подход гарантира, че всички страници на вебсайта ще бъдат включени в анализа. Извършваме подробен анализ на всяка страница, включвайки не само видимия текст, но и скритите SEO елементи, като метазаглавия и описания, ключови думи, алтернативни текстове на изображения. Този подход гарантира, че нищо важно за вашия сайт няма да бъде пропуснато, осигурявайки пълна точност и съответствие с вашите нужди. Нашия анализ показва точния обем на повтарящите се текстове, което може да спести значителни средства и време на клиента. Новите технологии позволяват веднъж преведени текстовете да бъдат използвани многократно в различни страници. Това оптимизира както бюджета, така и времето за изпълнение. Петото е, че на клиента се предоставя подробна справка на всяка страница, включваща точния обем на текста и съответния веб адрес. Тази информация позволява на клиента да вземе информирано решение дали има страници, които е необходимо да бъдат превеждани, или такива, които изискват специфично внимание. Как клиентите на агенция за преводи Alltrans могат да получат точна оферта? За да получи точна оферта за превод на своя вебсайт, клиентът трябва само да ни предостави адреса на сайта, който подлежи на превод. Това става, като се свърже с нас по имейл или ни изпрати запитване в сайта. Нека споделя няколко примера от практиката ни. С колегите World Produce от Япония преведохме сайта mackenzie.tokyo от японски на английски. Виждате част от подробния анализ, който получи клиента. На колегите от WiseWord от Хонг Конг им предоставих подробен анализ на сайта за превод от английски на китайски. Виждате част от подробния анализ, който получи клиента.
С колегите от Аново от Турция работихме по превода на техния сайт от английски на български и немски. Отново виждате част от подробния анализ на изходната версия. Отново с Аново пък работихме по превода на нашия вебсайт на турски език. Един от последните ни проекти е преводът на сайта zlatenreserv.bg от английски на български език. Тук клиента също получи подробен анализ, страница по страница, за обема на текстовете. Точната оферта е предназначена за клиенти, които ценят прозрачността, предвидимостта и ефективността в управлението на своите проекти. Това са компании и организации, които се нуждаят от висококачествени преводи на уебсайтове, без компромис в бюджета, срока и професионализма. Такива клиенти често се стремят към разширяване на присъствието си на международни пазари, подобряване на комуникацията с многоезичната аудитория и изграждане на доверие сред глобалните си потребители. Искам да споделя примери от различни индустрии. Ще започна с традиционната електронна търговия. Това са магазини, които искат да достигнат до клиенти в различни държави. Примерен профил на клиента би бил производител на дрехи и аксесуари, който иска уебсайтът му да бъде преведен и адаптиран за 5 различни езика, включително локализация на продуктови описания и SEO елементите. В областта на туризма и хотелиерството, това са туристически агенции, хотели, курорти или платформи за резервации, които се нуждаят от многоезични сайтове за глобални клиенти. Примерен профил на клиента – бутиков хотел в България, който иска да популяризира услугите си сред международни гости, чрез превод на сайта си на английски, немски, руски, румънски. В областта на технологичните компании, това са фирми, разработващи софтуер, мобилни приложения или IT решения, които искат техния продукт да бъде достъпен за потребителите от различни държави. Примерен профил на клиента, това е IT компания, която предоставя SaaS платформа и иска да адаптира уебсайта си за пазарите в САЩ, Франция и Япония. В областта на образованието и академичните институции, това са университети, онлайн курсове, образователни платформи, които предлагат програми за международни студенти. Примерен профил на клиента – онлайн платформа за обучение, която се разширява в Латинска Америка и в Европа и се нуждае от превод на сайта на испански и немски. В областта на медиите и развлекателната индустрия, това са новинарски сайтове, блогове или пък стриминг платформи, които искат да достигнат до многоезична аудитория. Примерен профил на клиента – медия, която разширява съдържанието си за Европа и Азия, включително и адаптация на статии, заглавия, метаданни. В областта на производствените компании и B2B индустрии, това са производители и дистрибутори, които комуникират с международни партньори или клиенти. Примерен профил на клиента – производител на индустриално оборудване, който иска да представи каталози и технически спецификации на различни пазари. В областта на неправителствени организации, това са НПО-та, които искат да привлекат подкрепа и партньори от чужбина чрез добре преведен и локализиран уебсайт. Примерен профил на клиента – международна екологична организация, която си адаптира сайта си за глобални дарители и доброволци. Ако вие имате нужда от превод на уебсайт и искате точна оферта, свържете се с мен. Аз съм Сотир Ангелов, съосновател и управител на агенция за преводи Alltrans. Имам 19 години опит в преводаческата индустрия и специализирам в превода на уебсайтове и технически текстове. Силно вярвам в потенциала на високите технологии, като изкуствения интелект, за улесняване на работните процеси и винаги ми е било интересно да работя по проекти, свързани с тях. За въпроси и дискусии, свържете се директно с мен.